Ето го този исторически момент. Първият съдийски сигнал на Християна Гутева. Нееднократно е ставала дума за факта, че на практика домакинското предимство за Крумовград липсва. Сега опасен удар на Евертон Бала и тук късмет за Янко Георгиев. Отколкото на Левски. Серкан Юсин и Алекс Колев вече ви казах от състава на сините. Единствено Марин Петков получи повиквателна, а сега той към за Клайдер Машедо. Джунейт Али търси Алекс Колев и го намира в предни позиции. Алекс Колев сам срещу Пламен Андреев. Праща топката в мрежата, но и е вдигнат. Серкан Юсин. Добър пас към Вячеслав Велев. Пламен Андреев излиза. Не успя да стигне първи до топката вратарят на Левски. С помощ от отбраната пред него. Сега атака за Левски. Фабио Лима със силен ляв кръг. Фабио Лима с малко по-активни действия на гостите, но без чисти голови положения. С такъв за Крумовград. И 0-0. Още един точен такъв за Левски и още една страхотна намеса на Янко Георгиев. Сега, че и Патрик Мисович има възможността да изпълни статично положение. Тук неговото центриране, удар с глава, греда и след това топката е в мрежата на Янко Георгиев. Вендерсон Цунами бележи и дали не слага край на тази впечатляваща серия на Крумовград от 15 поредни мача без загуба. Защитата на Крумовград капитулира в добавеното време на срещата. Тук и Янко Георгиев нямаше какво да направи. След това претендира за извършено нарушение срещу него. Такова няма в този момент. Чуваме и последния съдийски сигнал в този исторически матч за Християна Гутева.